Поведението на този джип на пътя е повече от красноречиво. С действията си шофьорът сякаш казва: мога да те смажа, кой си ти, че ще се движиш пред мен. Аз владея пътя, защото съм недосегаем. Тук става малко по-опасно, но за щастие от джипа не слиза никой. Наглият шофьор се задоволява само да даде знак на жертвата си да внимава. Няколко дни по-късно, господарят на нощта, вероятно при опит да дисциплинира друг на пътя, помита две млади момичета и се разцепва в асансьор пред столичен мол. Тежка катастрофа стана късно с нощи в София на кръстовището на булевардите Черни връх и Арсеналски. Загинали са две млади жени. Черен джип минава на червено, удря се в такси, след което прегазва и убива двете момичета на тротуар. Полицията залови за подозрение за зловещата катастрофа от снощи в София. Шофьорът, 36-годишният Георги Семерджиев, е криминално проявен с отнета книжка и над 50 пътни нарушения. Вътрешният министър в оставка Бойко Рашков потвърди, че полицейска служителка е помагала на обвиняемия Георги Семерджиев. Поредната катастрофа, която изумява със своята предвидимост. Георги Семерджиев е рецидивист, който 17 години е шофирал с отнета книжка, залавен е над 50 пъти за нарушения. Рецидивист, когото от полицията окачествиха като системен наркоман и който се е разминавал с наложени глоби. В няколко от случаите имаме събрани материали и изпратени на прокуратурата за образуване на досъдебно производство, за управление на моторно превозно средство без свидетелство за управление, които материали са върнати от прокуратурата с указания да се наложат само административни глоби. Това не е типична катастрофа, смятат експертите. Причината – извършителят е направил всички възможни нарушения, които може да направи един пътен хулиган. Но както винаги, въпросът, който си задаваме след всяка кървава трагедия – как можеше да бъде предотвратена? Защо шофьор с толкова много нарушения успява да избяга и да се измъква с години от полицията? Аз наистина не знам в случая какво трябва да се направи. Тук трябва да излезнат хора, специалисти, адвокати, да кажат какви предложения да се направят за промени, които реално да допринесат. В момента, в който се направят съответни изводи, ако те подсказват за неспособност да се упражняват полицейски функции, аз ще направя като министър всичко възможно да се разделя с тези служители. Този случай е част от кървава поредица с главни герои, самозабравили се млади хора, седнали зад волана пияни и или другирани, или просто чувстващи себе си над закона, над правилата, над човешкия живот. В конкретния случай, бивш футболист обвиняем по различни казуси, толкова уверен, че няма да го застигне закона, че карал освен без книжка, крадена кола с фалшиви номера. Ново нарушение към дългия списък на татуирания Георги неуловено до сега. Защото в момента няма адекватен механизъм, който бързо да засече фалшивите табели. Въпреки че тази функция трябва да изпълнява наскоро въведения, погрешно наречен екостикер с чип. А още преди няколко години Европейския съюз ни задължи, съгласно директива 2014-45, да въведем допълнителна идентификация за превозните средства при годишния им технически преглед. И това беше всъщност една дългосрочна мярка, която щеше да позволи тогава, когато имаме подмяна на номера, ние много бързо да успеем с допълнителния знак да идентифицираме тази измама, да я наречем. Само че тази политика в момента Министерството на транспорта се решили, че няма да я прилага България, т.е. ние ще излезем извън директивата, ще изхвърлим в коша за буклук и подобни водачи, които ще могат да карат с фалшиви номера, ще могат да го правят без те или много трудно те ще могат да бъдат установявани. Спират шофьор за проверка, той бяга. Взимат му книжката, той пак сяда зад волана. Свалят му регистрационните номера, той слага фалшиви. Налагат актове, той не ги плаща. Всичко това говори, че има колела по веригата, които не работят. Единственото лечение за такива арогантни и нагли пътни хулигани, а именно конфискуване на автомобила на лица задържани с алкохол и наркотици. Противната страна какво казва, това е личен автомобил, това е семейна имуществена общност, това е служебен автомобил, няма никакво значение. Има ли значение тези деца, които бяха размазани, с какъв автомобил са били убити, дали с личен или служебен? Мерки като тази са обсъждани неведнъж. Неправителствения сектор притиска институциите от години. От кого обаче зависи да въведе ефективни мерки, които всички обсъждаме, вървейки след поредната катастрофа?
Тази национална политика трябва да се провежда от Държавната агенция по безопасност на движение по пътищата. Тя е специализираният орган, който е създаден да контролира и координира националната политика. Всичко, което е свързано с темата пътна безопасност, трябва да го координира и контролира тази институция. Щом имаме такъв системен, хроничен, сериозен, много притеснителен проблем, това означава, че тази държавна агенция трябва да се намеси, да изработи стратегия, мерки, конкретни мерки, да ги връчи на министър-председателя и той оттам насетне да се разпореди на съответните министри какво да направят. Неправителственият сектор очаква тази държавна агенция да е диригентът, който дирижира институциите в битката за живота по пътищата. За това говори и нейният статут. Тя е на пряко подчинение на министър-председателя, който има силата да задвижи всички нужни колела. Ентусиазма, с който влезнах в тази агенция, желанието ми да променям разни неща. Изписали сме силно хиляди писма до различните институции. Ролята на агенцията, тя да бъде координиращ орган. Ми трябва да ви кажа, че някъде по секторите надолу, по администрацията се прекъсва връзката. Не се припознава проблема като голям. Само когато стане тежко происшествие, това нещо се случва. Само че хората, които се движат по пътищата, не искат писма, а реални действия. От първата до последната институция по веригата. Всъщност това е желанието на над 80 000 активни потребители в групата във Facebook «Катастрофи в София», в която първо беше публикувано видео от жестоката катастрофа от 5 юли. Групата пази няколко годишен архив на пътни инциденти от най-различно естество и разкази за скандални случаи. Катастрофа, която се е случила преди 2 години, господин орган на реда, демек той е служител на МВР, предизвиква ПТП. Както обикновено в България нещата ще се потулят, значи хората знаят вече какъв ще е резултата, но все пак ни споделят. И е бил пиян. Дори са видяли с колко. Какво пие? Глюкоза. Ето банка с глюкоза. Банка с глюкоза. Дали някой негов колега го е посъветвал или медицинско лице в случая? Дали жертвата ще бъде Милен Цветков, две млади момичета или някой друг, от групата настояват да бъдат взети ефективни мерки срещу убийците на пътя. И търпението им е на изчерпване. Не ни карайте да почнем и ние да помагаме, защото тогава ще стане интересно. Гражданския арест го има като опция. И ако трябва и това да приложим, нали, за да задействаме някоя институция да си свърши работа, ще го направим. Живеем в държава, която чувството за безнаказаност мога да кажа, че е по-високо от мола. Ние държим да показваме какво се случва в София с ПТП-тата и като хората ги е страх по някакъв начин или не искат да публикуват, пращайте ги на нас, ние ще ги публикуваме, нас не ни е страх. С надежда правим бърз преглед в архива на групата, за да видим какви са тенденциите. Леките катастрофи и верижните стават обикновено през деня при активен трафик. Тежките, предизвикани от пияни и другирани, вечер. Тогава, когато улиците са сравнително празни, стават и гонките. Следят се с интерес и тенденциите, които се изнасят от официалните институции. Само ще ви кажа за една много интересна статистика. От 30 човека, които са изпробвани за наркотици, 3 или 4 са с наркотици. И като го знае шефа на КАТ, господин Тенев, това нещо, къде са патрулите на КАТ? Къде са сега? Въртат си гуми, карат си с 100. Къде са? Един призив към пътна полиция да им се увеличат, да им се увеличи доставката на драг тестове, но тези драг тестове те да ги използват, целево смисъл, да ги използват петък и събота пред питейните заведения, пред нощните заведения, Студентски град, по морето. Нека всеки, който отива примерно в Студентски град и е с автомобил и реши да пие или да се другира, да знае, че неговият автомобил 50% е възможността да бъде спрян, да бъде тестен. Бата ми към законодателя е да вземе такива мерки, за да бъдат максимално превентирани такъв тип престъпления. За завишаване на наказанията при шофиране след употреба на алкохолни наркотици. Днес решихме да обявим война на всички рецидивисти зад вулана. Само че войната по пътищата, която не помни точния брой на жертвите си, тече много отдавна.
А никой не знае колко още като Георги с множеството провинения сядат зад волана и натискат гъста. Имало е задължение от 2019 година насетне да се изработва всяка година анализ на тежките пътно-транспортни произшествия с млади водачи и с обществен превоз на пътници. Първата година не е имало данни, втората година е направен само за младите водачи, пак поради липса на данни. Третата година е направен само в частта, която касае Министерство на вътрешните работи. И тогава, когато ние нямаме верни данни на входа, няма как да очакваме каквито и мерки да изработате, каквото и да ни предложат, то няма да е вярно. И няма как да знаем дали ще сработи. Няма пълноценен анализ, няма адекватно разписана стратегия. Например, каква е процедурата след установено нарушение, за да не се повтаря. Кой работи с другирания шофьор, който най-вероятно заради зависимостта си ще спре едва когато стане късно. Стратегия, а не откъслични мерки, защото кампанийните акции, които следват, са доказали краткосрочен ефект. До следващия случай, който ще дойде. Неминуемо.